Здравейте, хора! Аз съм Стар Чайлд и днеска няма да снимам магии и такива работи. Днеска ще снимам на телефона и ще ви покажа как да направите капан в Майнкрафт. Извинявам се, но съм болен. Правите нов world. Кръщавате го както искате. Правите го креатив. Цъкате Advance, тук горе. Цъкате Flat. Да е Flat. И Create World. И ето ни. Така, материалите. Този капан е много лесен. Ще ви трябват Stone, TNT, Redstone Torch тук. Ето Redstone Torch. И един Diamond куб. И правите една стена. Да речем толкова дълга. И да речеме толкова висока. Правите я. Пак. И ето ви стената. След това слагате диамантът. Да речем тук. Отивате от другата страна. От тук ще се види. What the heck? От другата страна на капана, която не трябва да виждат тези, които се хванат в него, слагате Redstone Torch. След това Stone. След това торчът тук. Съответно този горе ще изгасне. Но след това слагате TNT. Момент. Не трябва да е срещу него. TNT. И нека да видим какво се получава. What the fuck? Бум! Съответно, можете да направите по-висока стената и да сложите повече TNT-та за по-голям взрив. За да има 100% гаранция този, който се хване, да гръмне. Сега преминаваме към следващия капан. Той е пак много лесен. Чупите купче 3 на 3 купчетата. Правите една дупка 3 в 3. 3 на 3 купчета. The fuck? Извинявам се. И съответно грифите. Съжалявам за бавното. Обаче ще ви трябват. Първо Redstone. Redstone Torch имаме. След това ще ви трябва Iron Ore. Къде е? Аха. И най-накрая, да помисля как беше това капан. Да. И най-накрая ви трябва... не всъщност не най-накрая. Трябва ви килимче. Ма тук къде са килимите? Не съм свикнал да играя на телефона. Жълто килимче. И ви трябва и... TNT. Забравих. Значи... И дърт. За да запълните дупката. Значи... Първо. По средата слагате Redstone. След това... Тук блок. Как беше? Тук Torch. И тук Redstone и... Не, момент. След това слагате
един редстоун. И тук трябва да премигват, за да ви стане правилно. След това слагате TNT. Обаче не слагайте втори ред TNT. Само така. Можете да слагате втори ред TNT само там. Само ето така. Никъде другаде ще активирате капана. След това запълвате. Опс. Не дайте да слагате килимче върху редстоунора или ще се случи това. Добре, горе-долу ви трябва да разбрахте. Слагате килимчета около останалото без тука. Така? Не. Добре. Благодаря, че гледахте. Абонирайте се за още капани, глупости на телефона или на нещо друго. Харесайте видеото за още капани, топът само капани. И чао!